Какво се случва в гражданската въздухоплавателна администрация? Дали смяната на генералния директор на ГВА Минчо Цветков е гаранция, че методите на действие в администрацията ще се променят? В студиото е бившият пилот капитан Тодор Панев. Пилот от военната авиация 10 години и 20 години в гражданската авиация. Също така и бивш началник отдел оперативни стандарти и лицензиране. ГВА, правилно ли ви представих, капитане? Добре дошли. Точно така, благодаря ви. Правилно ви представих. Дайте първо да кажем защо сте бил отстранен от ГВА. Имате ли някакви интереси да се връщате в момента в администрацията, за да са наясно зрителите с това защо ни гостувате? Да. Бях отстранен в началото на 2014 година от вземаната длъжност. Тъй като инспекторите в отдела, който аз управлявах чрез всички конкурси, всъщност последния конкурс, на който се явявал някой в администрацията, бяха аз. След това конкурси няма. По кои правила? Може би господин Цветков знае. Вие? Какво точно правихте вие? Вашия отдел с какво се занимаваше, за да разберем колко е важна работа? Нашия отдел се занимаваше с привеждането на стандартите на наши бивши и тези, които идват от регламентите от Европейския съюз в нашата държава. Следиме за тяхното въвеждане и контролираме тяхното изпълняване. Или, както се казва, можете да отнемате лицензии, можете да давате, можете още взето да обезглавявате цели структури. Важен пост. Точно така. Много важен пост, в който изготвя всички предложения до главния директор. Така. И главният директор взима решенията, но тъй като главният директор с първия си ден, който стана такъв, упълномощи моя пряк директор, директор авиационна безопасност, да изпълнява всички тези неща. Той никъде не си слага подписа. Така. За което съответно имаше и питане от EASA, нашата сейфти организация в Европа. Защо господин Цветков не се подписва даже и на сертификатите на авиационен оператор? Това е отстранение в момента, господин Цветков. Това е отстранение, точно така. И го накараха да преподпише всички лицензии, поне лицензите на операторите. Това е селски хитрец, разбирате ли. Аз съм началник и от първия работен ден въвеждам една заповед, която закона дава право, но може би на само някой иска. И ви отстранява вас. С тая заповед ви отстранява вас. Ми да, тъй като тогава моя началник също липсваше и аз също съм издавал лицензии на оператори. Така, той се възползва от правото си сам да дава лицензии и да премахне тези структури. Така ли? Или просто вас да ви отстрани като началник? Не. Той за отстраняването на началник му е най-лесно, тъй като в нашия административен правилник така пише. Той назначава, той уволнява. Няма съвет, няма такова нещо. Но с каква причина вие бяхте отстранен? Така, да започнем. В края на 2013 година тече редовна проверка на един авиационен оператор за сертифицирането. Той е за удължаване срока на сертифициране. И в процеса на тази проверка се оказва, че изпълнителният директор на оператора и Flight Ops Manager, или така наречения ръководител на летателна експлоатация, така, са с фалшифицирани лицензии. Как така се установява това? Вие го установявате? Инспекторите, които отговарят за тази проверка. Така. Връщат се от проверка, правят доклад. Виждаме всичко, проверяваме в центъра, където става това нещо, където са се изпълнявали тези фалшификации, тъй като в учебния център системата за контрол е много добра, изключително добра. Благодарение на тяхното съдействие на учебния център ние успяхме да разкрием това нещо. Оттам става видно, че единият пилот въобще не е влизал в симулатора, на който има изготвен лиценз, че е бил. Не е влизал, защото има, казах ви още веднъж, система за контрол, която е като в хотел чек-ин, чек-аут. Сам си въвеждаш данните и служител те пуска. При влизането е същото. Няма начин. Е така. Тоест, абсолютно доказано, единият от тези хора не се е качвал на симулатора. Другия? Другият общо е присъствал 34 минути в симулатора заедно с инструктора, защото по незнайни какви причини инструктора напуска симулатора и те остават на симулатора, може би там да си играят нещо, не знам. Това е нещо много скъпо, една такава проверка. Това малко ли е 34 минути? Много ли е? Какво е като време? Еми, записано е в протокола 4 часа. А той е стоял точно 34 минути. Да, 34 минути
няма как да се случи, да вляза, да се направят брифинг, като имате предвид, че проверяване трябва да се види един час по-рано на брифинг. Той закъснява с 6 минути от започването на сесията. Нали, защото той е управител на фирма, може би може да прави каквото си иска. Задължително ли е те да минават обаче през подобни симулатори, при положение, че те не управляват летателни средства, например? Как да не управляват? Самият управител е пилот. Управляваме летателни средства и проверките на този тип летателни средства стават на симулатор. И в момента лети този човек? Да, разбира се, той, този човек, след като се разкри всичко това нещо, му се отне лиценза, временно си на заповед. И лично аз му възстанових правото да бъде командир, след като премина допълнителен курс в учебния център и направи симулатор. Пълен. От, до. Точно. С единия час за инструкции даже. С всичко, както се полага. Защо тогава ви уволних? Защото уволненият Цветков ми нареди по телефона да възстановя всички права на пилотите, тъй като те дошли в неговия офис, направили люд скандал, уронили сме авторитета и така нататък. На тази компания, която е българска, не, на тези така, пилоти, българска, да, компания. Българска компания. Малка, да, българска или голяма? Да, голяма компания. Голяма компания, което беше най-тревожно лично за мен като пилот, тъй като много добре знам. Сами аз съм проверяващ, бях проверяващ на подобен тип самолет 737 Boeing и много добре знам, че това нещо е, това е страхотно, как да кажа, много грубо нарушение на правилата, за да въобще да ти поверят такава машина и ти да возиш 200 души за себе си. Често ли се случваше това в ГВА по ваше време там до края на 2014-та? До средата на 2014-та? Това беше случая, който открихме в периода на тази проверка. След това в подобна проверка открихме, че пилотите на хеликоптера Аугуста 109, което беше на разположение в отряд 28, също не са преминавали тренажерна подготовка. Самия протокол е записано на инспекторите, че не са открити проверки, които се изпълняват в полет. Всеки един пилот знае, че на земята си е земя, обучение, тренировки, в полет се прави проверка. И на симулатор също. Отстрания вече Минчо Цветков, какво обясни обаче и какво ви каза? Той продължи ли, натиска ли ви отново да не разгласявате тези проверки? Не. Ние отдавна сме престанали да си говорим, тъй като той е човек, който е под моето въобще ниво да разговарям с него. Убедих се в това, след като той предприе тези действия и мерки спрямо мен, спрямо други колеги също, които участваха в разкриването на този случай. И двамата са освободени. Инспектори. Проверяващи също инспектори, пилоти. Единственият пилот и инспектор, който е авторизиран в българската гражданска авиация да бъде такъв летящ на хеликоптери. Проверяващ на няколко типа хеликоптери. Всички тези хора са отстранени. Да. След тази проверка с тези двама души, за които говорите от българска компания, които вие сте засекли, че нямат дадени нуждите часове на симулаторите. За какъв период от време обаче ви... Не нуждите часове. Просто проверката е фалшива. Разбирате ли? Фалшифицирани документи. Кажете ми, това се случва в рамките на колко време вие установявате това нарушение, докладвате го, след което трябва да възстановите правата и те да минат през симулаторите. Преди да ви уволнат. Да, единият мина. Това си право. За колко време става въпрос преди да ви уволнат? Ми за месец. За един месец се разиграва цялото това нещо? За един месец, да, точно така. И след като вие връщате лиценза, ви уволняват? Аз възстанових това само едното право и той ми се обади по телефона и ми каза да им възстановя останалите права. И аз му казах, че също като мен и той има печат, с който печат може да си постави в този лиценз всички останали права. Да уточним за кои права става дума. Става за инструктори проверяващи. В закона пише. Европейският, дори и последният този, който ние ползваме, че 3 години след като си имаш такова наложено наказание, което е факт, има заповед на директор дирекция авиационна безопасност, нямаш право да кандидатстваш за проверяващ. Как са му го дали сега, защото гледам в сайта, че същия човек е проверяващ. Той няма право 3 години да кандидатства. Като командир, да. То
представила е документите си. Вие допускате, че това нарушение все още е в сила. Възстановени са правата на тези хора, които вие лично сте ги отнели. Да, за единия пилот е така. На другото важно нещо е, че този, който направи фалшификацията, от редови инструктор го направиха ръководително обучение. Това какво означава? Че е повишен? Повишен е, и то с утвърждаването на ГДГВА попълва за постхолдерите на компаниите един формуляр, с който администрацията авторизира и дава правото на еди кой си пилот-инструктор, след като е проверил неговото досие, да бъде ръководител обучение. Някой го е направил и той в момента си е такъв мой добър, бих казал и приятел на този, който фалшифицира. Но принуден, знаете, шефа казва така, имам ги документите, абсолютно фалшива. Това е странно. Вие до сега сигнализирате ли някого? Знам, че има ваши статии, между другото, от Цвятко Лукама, който беше бившия началник на Авиоотряд 28, ми спомена за вашия случай, затова ви намерихме, за да разкажете тези неща, поне от първо лице, защото сте ги преживял. И са се случили на кого, откъде дадахте, къде сигнализирахте? Сигнализирал съм министър на транспорта, имам отговор от него. Като по тази точка за тези пилоти, пише, че трябва незабавно да бъде сезирана прокуратурата. Член 205, ери кой, цитираме го самия министър Папазов. Трябва незабавно да бъде. Кой трябва да я сезира? Хората, които имат право да комуникират тези органи. Аз като началник... Изпълнителният, главният директор. И той сезирал ли прокуратурата? Не е сезирал никой. И прокуратурата не знае нищо по тая тема? Ами, може би да знае, защото имаше проверка на ДАНС по прокурорска преписка номер или коя си, на които бяха викани всички инспектори в ДДГВА. Не знаеме, нямаме резултат. Вас викаха ли ви? Да, викаха. В ДАНС? Да. Три страници имам показания, дадени точно на коя дата, каква проверка, кои пилоти са участвали в проверката, какво сме констатирали. Добре, разсъждаваме логично, след като ДАНС е задействало, правила някаква проверка, има прокурорска преписка. Но тези хора, както казвате вие в момента, имат лиценз да обучават. Очевидно няма наказани. Няма. А целта, този ваш колега, който да е има... разписал това разрешение, е повишен. Той е повишен, да. Това е вашата цел обаче, да разпространяте тази информация? Сега искате да се върнете отново в ГВА? Искате да спечелите нещо? Не, нямам такива намерения. Определено да ви кажа, нямам такива намерения. Това го знаят моите колеги от отдела. А вие имате ли право да се върнете, само да уточним? Ако министърът разгледа и види, че съм си свършил перфектно работата си като човек на тази длъжност, удържавен с много власт, и ме покани, т.е. не ме покани, а обяви конкурс. И вие се явите? И аз се ява. Това е мое решение, дали ще се ява на конкурс или не. Вие искате ли да се явите на такъв конкурс? Ако бъде обявен такъв конкурс, ще се ява. Той беше обявен веднъж такъв конкурс. И аз се явих и анулираха конкурс. Това кога стана? В 2014 година. И на въпрос от екип на ЕАСА до госпожица Наумова, която... ЕАСА, какво обяснете? ЕАСА е Air Safety, организацията по безопасност, Европейската организация по безопасност на полетите, която е шапка на всички ауторитета, на всички граждански авиации в страните. Те се стратили запитване, защо е отменен конкурс? Не, по време на визита. Така? По време на визита пред всички инспектори питат госпожица Наумова, защото тя е координатор в случая по тази визита. Защо вие нямате директор на авиационна безопасност? И тя казва, ние ми конкурс. А така ли, дайте да видим документите. Вижда документите, на този конкурс се бяхме явили 4 души. Това съм, единия съм аз, с всичките изисквания, които са. Трябва да си транспортен пилот, да притежаваш лиценз ATPL, т.е. най-висшата класа на транспортен пилот лиценз. Трябва да си инструктор, трябва да си инструктор и какво още има, да имаш 7500 часа, аз имам 14 000 часа. И всички останали колеги, които се явиха, в това число Тодор Бояджиев, който след това стана началник на отряд 28, генерален директор се води. Тодор Бояджиев. Тодор Бояджиев. Той след това
напусна. Ага, да. Подари си оставката в скоро време, да. И един колега, който работи в Корея на Jumbo 747, който беше решил да се занимава с административна дейност, и един командир, който катастрофира един самолет във Варна и два не ги изби път. И там. Какво се случи с тези четирима участници? Еми, анулираха конкурса и инспекторите от ЕА се питат каква е причината да нямате, защо го анулирахте? И госпожица Наумова казва, нека ако не е вярно да бъда извинен, но това ми предадоха колегите, казват, че по политически причини. Втрещени проверяващите от ЕАСА, мистър Маккени, мисля, че беше шеф на този екип, казва, вие сериозно ли говорите, може ли да го повторите slowly and clear, бавно и чисто. И тя казва, питайте главния директор. И от този момент нататък. Да. От този момент нататък, без конкурс, беше назначен един друг колега. Той е техник, инженер по. Не съответства на тези изисквания, които бяха пратени до всички нас четиримата. Нито е пилот, нито е HPL, нито. Нали, просто не знам по какъв начин го направиха директор на дирекцията. И по този начин искам да ви кажа как се администратира, как се поставят хора без съответните изисквания, както е посочено в административния правилник, да управляват цялата гражданска авиация. Дайте се да обясним защо обаче. Всички ние знаем, че в авиацията са най-високите заплати. За да може някой да обясни, че има политически причини за назначаване на подобни постове, които не всеки може да заеме, очевидно става въпрос за пари, интереси и корупция. Кое от трите съществува в гражданската въздухоплавателна администрация? При назначаването не знам какви причини, т.е. дали някой взима пари за да назначат някой, аз такива случаи не знам. Но фактът, че се назначават хора, които не съответстват на съответните изисквания, говори, че или е пълно безхаберие на този, който ръководи, или може би той пък прави контакти за нещо друго и така. Не мога да ви кажа дали са взимали пари за назначаването на такива хора. За какви заплати става въпрос в сектора? В сектора инспекторите се взимат над 2000 лева заплата, директорите и началниците на отдели над 2600 лева заплата. Само в този сектор ли така стоят нещата, защото знаем вече, че и прелеците също заплатите успяхте да се преборите за доста високи. Вижте, това е друга тема. За РВД изобщо, нали, не искаме за да коментираме. За леците, заплатите се преборихме на времето, когато с гордост мога да кажа и които ме познават знаят, бях председател на Съюза на леците, тогава се вдигнаха нашите заплати. И доколкото знам, все още се поддържа това ниво. Близко до европейско. За да стане интересно на всички, които ни гледат и да им е ясно точно за какви суми става въпрос, споменете заплатите в сектора. При леците доколко стигат? За ръководителите стигат и в РВД? При леците могат да стигнат и 8-9 хиляди лева. Така, за ръководителите? Нямам идея. Повече или по-малко? Ами, те са на различни степени. Наистина не мога да бъда компетентен, но са над примерно 5-6 хиляди лева. Това, което съм чувал. Бихте могли да поканите един ръководител, така, да каже и не е РВД, проблем. РВД, кажете тази структура с легендарни заплати там, в какви граници са те? За РВД точно за това говориме. Че са високи заплатите и са близки до тези на пилотите. В някои степени и над тези. И над 8-9. Да, разбира се. Той е изключително отговорен труд и риска, който те поемат, не е никак по-малък от този, който поеме ние. Високо стресова работа. Да. При всички положения никой не го оспорва това, но ни става ясно в момента какви интереси има, за да може така тези структури и някой да дава отговор, че става въпрос за политически назначения все пак. В тези публикации, които журналиста Ганчо Каменарски много добре е отразил в своите публикации, става въпрос за назначаване на много административни кадри в РВД, защото там самите ръководители на полети са малко. Не знам, 20 или 25%, но самия персонал, който поддържа всичката тази техника и оборудване, системи, обучение, учебни центрове и така нататък, също е с много привлекателни заплати.
чест и почитание, че има такива заплати. Да, така е. И всички ние искаме да има дори и по-високи. Защото това е важно. Важно е за държавата да има за такава опасна работа. Между другото, добри възнаграждения. Но, ако може, интересите да не са чак толкова на високо ниво, а хора, които заслужават да вземат тези места. Дайте ни пример за допуснати грешки, които могат да бъдат фатални. Знам, че сте ни подготвил снимка, която искам да покажем. Така. И с факти да говорим за нея. Все колегите ще покажат. Има един случай, който също е, той е станал миналата 2015 година. Значи така ще бърза. 2014 година по-точно. 2014, вие там когато... ли сте по това време? Не, ме освободиха на първата оперативка на 2013 година. А, 2013, добре. На 2014, извинявайте. Добре. Януари месец. На... Само с ръцете така. Може да ги... Така, това какво, така. Какво е, което виждаме? Това, което виждате в момента, е един автожир. Не го пипайте така повече, ли? За да се вижда по-ясно. Така. Да. И ако виждате, е? Ако виждате надписа, пише, че е издаден лиценз номер Ери Койси на 22.07.2014 година. Сега ще отвори кадъра колегата и ще се види отгоре надписа, за който вие говорите, за издадения така. Лиценз. Юли резултатът... месец 2014. Няма един месец след това. Ето го резултата. Катастрофата е един месец по-късно след издадения лиценз. Така. След това, тук е записано, това е анализ на, така. На звеното за разследване на авиационни происшествия, от където съм го копирал това нещо, където пише, че този лиценз е незаконно издаден. Този лиценз не е подписан от главния директор на ГДГВА. Това е първият лиценз, който е издаден на такъв тип в България. Такъв тип въздухоплавателно средство. Така че тук вече нали, можем да Само да кажем, виждате добре. Само да кажем, че оцелява пилота и пътника. Пилота, да, за щастие, да. Най-доброто от всичкото това нещо е, че пилота оцелява и пътника оцелява. Това е катастрофата край Ихтиман, която се случва. Да, да. Така, за какво става дума? Кой издава лиценза? Кой е извършил нарушение в конкретния случай? Бил ли е наказан този човек? Надявам се, че началникът на отдел лицензиране, госпожица Наумова. Предполагаме така, че най-малкото, защото тя тогава е била и директор на дирекция безопасност. Полети. По какви правила, един господ знае. Но има заповед, с която тя е назначена да какво отнема... Какво означава по какви правила? Тя няма квалификация? Еми няма квалификация, няма авиационно образование. С какво няма... се е занимавала? Доколкото знам, е била стюардеса. Преди много години. Така, в момента все още тя заема този пост? Да. Началник отдел лицензиране. Не знам пак по какви правила, без конкурс. Главен инспектор, не знам по какви правила, в отворите административния правилник на сайта на ГДГВА е публикувано. Пише, за да си инспектор трябва да имаш 7500 часа, от които 5000 часа като командир на много двигателни самолети, да имаш ATPL. Добре, за какво говорим? За шуропаджанащина, за угодни назначения? За какво става въпрос? Най-добре да попитате някой от тях. Ние ще го направим. Поканили сме моля ви, направете го. Обещание, че следващата седмица ще дойде, тъй като тази бил доста зает. Да. Надяваме се, че следващата седмица ще получим и отговори на тези въпроси. Има и много други случаи, с които той е запознат. Между другото, днеска има назначена среща в ГДГВА с мене. Цялото ГДГВА знае. На мене никой нищо не ми е казал. Като в петък аз попитах заместник министър Гинев дали е вярно или слух. Той каза, разбира се, че е вярно, ще ви поканиме, даже аз лично ще ви се обадя. Нямам такъв спомен да ми се обаждал и затова реших да дойда вече и да казвам това нещо на хората. Това не е баничарница, не е колбасарница, да говори с някой командир на самолет, бил такъв и такъв началник, да стресираш хората от цял един отдел, че ще има такава среща, те също трябва да се подготвят. Аджеба да видят за какво става дума, да отговарят, може би, на мои въпроси. И най-накрая, те днеска ми се обаждат, преди да дойда при вас, защо няма среща? И аз викам, не знам, аз никой не ме е поканил. Това как си го обяснявате? Заместник министър да разговаря с някой, после да не му обърне никой внимание и да не му се обади. Аз нямам коментар. Не знам, господин заместник министър Гинев, дали някой ви е наредил, дали... Не знам как стават тези неща. И не е редно да ги правите.
Се, някой ще си помисли, че става въпрос само за това да се върнете отново на поста си и за това разпространявате. Не ви казвам. Тази информация, която през годините тази информация е разпространена много отдавна в, по каналния ред до всички институции. И как си обяснете, че господин Цветков миналия път, между другото, господин Луканов обясни тук в студиото ни, че той е бил така също политическо назначение, т.е. бил е предложен, но в момент, последния момент, в който вече се одобрило неговото назначаване като генерален директор на ГВА, е трябвало, някой се обадил и казал, че всъщност не трябва да е той, обаче вече било късно и той продължил така години наред да си е началник. Да, това са нещата, които индустрията ги знае. И защо толкова години никой не го смени тогава, ако има толкова нарушение? Много интересно. Предполагам, че има подходящи назначения, както е описано във всички статии на господин Каменарски. И никой не обръща внимание. Там става въпрос за едни безумни средства за харчене по банкети. Тридневни в Хисаря. Пишеш и господин Каменарски снимки, данни, колко струва, по три пъти на ден ядене, пиене, служебни коли. Нищо. И никой не обръща внимание. И ние говорим за народа, за такива икономии, за такова притискане на хората вече да изнемогват, да може господин Цветков. Това е една от причините също така, която на последното партия за посрещането на 2014 година, аз казах на моя отдел, не обичам да говоря в единствено число и притежателно местоимение, но тогава бях началник на този отдел, че аз на такъв банкет безплатен няма да отида. И целият отдел не дойде, с изключение на госпожица Наумова. Единствено тя от 16-те инспектори, да само тя отиде на този банкет. И масата празна, наредена. Браво на момчетата. Много ви благодаря, че не отидахте на този банкет. Ние взимаме такива някакъв заплати, вътрешен, инспектори. Вътрешен синдикат сте правил вие. Явно това ги е ядосва. Ами ядосва, да. Един път бях казал на Цветков, че шефа на германското CIA е бивш синдикален лидер на тяхното German Alpa, аз бях на Bull Alpa председател. И той вика, ти май ще правиш синдикат тук, така ли? Mm-hmm. И е става въпрос и на оперативка за това. Като един път поставих синдикалната въпрос... Синдикалната дейност в такива не е предприятия не е особено разрешена, нали знаете? Ми аз съм го казал като на колега пилот и мислил съм, че пилот преди всичко и... Не, обаче, какво да ви кажа? Това казвам с най-голямо съжаление, разбира се. Тя е една оперативка, примерно, преминава, е така, той застава, гледа в една точка, ние сме събрали там 12-14 човека началници, дошли сме от летището, тук на Министерство на транспорта, гледа в една точка, после казва, който иска имате 5 минути да ме псувате и общо взето такива се бяха оперативките. И това нещо никой да не го забелязва и никой... да не го казва. Аз съм го казвал. И то почна да проличава. Като сме били, сме летяли в един екипаж с него. Не сме някакви... такава, някаква борба за власт. Аз съм си дошъл в администрацията с всичките си неща. Като командир, като инструктор на Boeing 737. И добре, кажете, защо чак сега отстраняват господин Цветков? Има ли някаква конкретна причина? Даже... Сега му е дошло времето? Не знае. Или... Не знае защо. Е, сигурно предполагате. Еми, господин Московски, може би, само той знае или по-приближени хора. Заради многото сигнали срещу него, които вече... Така, пише, че заради многото сигнали, че си е спечелил врагове, тъй като той ликвидира всичко, което щогода имаше някакви лицензии и го изгони на тяхни места. Аз съм чувал поставени фризьорка, какво беше, отвити се едно момиче, завършило надвис, директно отиде в НАТО. Не го разбирам това. Как така? Еми, назначи едно момиче, което е завършило надвис. Той Ганчо така? Каменарски пише подробно, така, там го видя. Давайте, разкажете. И след буквално няколко месеца изпраща в Брюксел и отговаря за открито небе, България и НАТО и така нататък. Може да го проверите, да е живо и здраво момичето. Сигурно е страшно бързо развиващо се девойче. Но това страшно много ядосваше хората, които от години стоят и работят в отделите.
но може да ги потърсите в статиите на Каменарски, точно са посочени. Добре, продължавате да очаквате среща с Министерство на транспорта. Предполагам да предоставите всички тия данни. Между другото, информацията, която Атанас Танасов от ДСБ разпространява, вие ли сте му е подал или неговите данни са от друго място и са различни? Защото те говореха напоследък за нарушенията в ГВ. Не съм му подала така информация, но тя е изключително точна. Да. Тоест не от вас? Може да е ползвал някои мои неща, които съм ги давал някъде. Да, давал съм на много места. Включително и в ДАНС. И в други телевизии съм давал, които... Включително и в ДАНС. Включително и ДАНС. Да, в ДАНС ми е изцяло 3-4 листа точно описано, което може би го е взел и оттам. Почитание, че ги е каза човека и много странно как се оказа, тък му той ги каза, па предния ден бил уволнен, също и не стана ясно. Защо стана така? Ние ще продължим да следим темата, колкото и така клиширано да звучи, но ще задаваме въпроси. Благодаря ви много за това участие, капитана Тодор Пенев при нас в студиото с разкритие за това какво се случва в ГВА, тази агенция, която администрация, която и в момента генерира доста така сериозни заплати. Такива бяха темите ни за днес и ви желая спокойна нощ.